Сега ще започнем вторият ми клип с игра и това е Майнкрафт, която участвам с още един. Ето го. Но той в момента не играе, но ви позволява да игра в негови сервер. Ще взема един меч и ще превърна някои неща. Няма да превръщам. Тук той в принцип на там има още много села и този лидерът, който е лидерът, този, който управлява това, негов сървъра. Е построил много къщи и ние сме много в клан. Извинете, в клан. В сървър. Всъщност ние сме в използваме един и същи интернет, затова мога да играя. Защото е къщата до нас. Така, няма нищо интересно в тази. Тук, по принцип, като сме много хора, мисля тогава да направя клип, но сега ще ви разведа тук около. Да оставя честовете, тук има чест, ще взема нещата преди другите да го вземат. Да се изкача горе. И той крие навсякъде честове, така че всеки се бори да открива, но той сме големи приятели, така че ме пуска, и сме къща до къща и ме пуска да разглеждам първи и да вземам нещата от честовете. Ето, примерно, тук има много хубави неща, които ще са ми нужни. Ето още честове, но мисля, че те са събрани. Да, някой ги е събрал преди мен. Този час със сигурност вижте как седи. Ето един скрит. Доста добре. Никой не го е видял. Така че аз ще обера нещата. И от този чест ще ходя да потърся и други честове, които са скрити. Мисля, че този е обран вече. Не, и той има тук. Перфектно за сега. 3 неизпълнени честа. Не, вълк. Значи той няма да ми направи нищо. И в този чест, перфектно. Ето нахрани го, запичаме този вълк. Ето още един чест, ето. Това говоря. Нахраня ето така. Малко трябва да приключвам с честовете. Даймонд, мисля. Ето там видях още един даймонд, още един чест. Да ходя да го взема и него, да не го взет. 3 меча. Сега се запътвам към дома.
Така приключва моят клип с Майнкрафт. Да сега наслагам нещата в някои от честовете. Стойте, сега ще си направя... Защо не мога да си направя секира? Също ще си направя. И това беше всичко за днес от Майнкрафт. Ще се видим другия път.